BG музиката в различни версии, в неочаквано добра комбинация с Nescafe 3 в 1. Здравейте! Вие сте с BG Версия. Това е предаването, в което най-добрите български изпълнители преобразяват своите хитове, за да ги представят в една по-специална и по-различна версия. Тук те правят концерти специално и само за вас, зрители. Аз съм водещият Влади Зомбори и мисля, че е крайно време да започвам. Звездата тази вечер е родена да бъде на сцената. Тя притежава най-заразителната усмивка. Тя е изключително чаровна, екзотична и с невероятен тембър. Има повече от три имена, но на нас не стига само едно. Аплодисменти за невероятната Прея! Прея, аз си спомням първия път, когато те чух да пееш. Няма да казвам къде се случи това нещо, но си казах, че първо бях мега впечатлен, без никаква ирония. И си казах, че това е... Този човек трябва да просто да пее. Да пее. Можеш ли да се върнеш назад, примерно 4-5 години назад и да ми кажеш как си представяш тогава, че ще се развие живота ти и кариерата ти? Ами, честно казвам, аз не съм много съгласна с тебе, че тогава имал някакви признаци, че ще звучи добре този глас. А обаче ти благодаря. И истината, че аз бях много малка и сравнително неориентирана за това с какво искам да се занимавам. Аз все още искам да се занимавам с много различни неща. Просто за щастие музиката ме повлече сама и ми даде да разбера, че определено тя е основното. Mm-hmm. И това, което ми доставя най-много удоволствие, и това, което няма как да ме измори никога. И няма как да го приемам като работа. Обаче със сигурност не съм предполагала, че ще съм тук и сега. Да, и че толкова хора ще знаят коя си. И ще искат ти да пееш за тях. Не съм го предполагал това, да. Да. Yeah. Това е един много приятен факт. Така е. Аз обичам да се изненадвам приятно. Кое е първото парче, което ще изпълните? Първото парче, което ще изпълним е Забранен достъп, което в оригинала е с Михайла и Дивна, обаче сега ще го изпея само аз. Yes! Всичко е само за теб, топата. Проблема, значи нямам проблем. Искаш мен.
късно е. Отивам където реша, моя път е без мен. Често пишеш текстове за песни, пишеш музика. Кое ти е по-лесно и кое те вдъхновява да го правиш това нещо? То силно казано в моят случай да пиша музика, защото аз не я разбирам като език и като наука все още достатъчно добре. Но я измислям, ако това се брои. Текстовете също, ето там вече мога да кажа, че мога да пиша и да чета, да, на български. Със сигурност. И ми е една идея по-лесно да направя завършен продукт сама. Какво ме вдъхновява, ме попита ти? Може би най-често взаимоотношенията между хората, ама най-различните такива. Нали, всички ще се сетят първо за любовта, между двама влюбени мъж и жена, примерно. Обаче аз говоря за тия взаимоотношения като приятели, като между родител и дете, между непознати хора дори. Mm-hmm. Много са интересни и са толкова цветни и различни, че никога няма да се изчерпят. Да. Ти нямаш музикално образование, реално? Никакво. Правиш ли нещо по въпрос сега? Взимаш ли уроци? Усъвършенстваш ли се? Да, но започнах съвсем скоро, преди няколко месеца, официално да ходя на уроци. И да, интернет ми е най-добрият приятел в това отношение. като цяло, моята учителка сега твърди, че аз съм на нивото на един петокласник, което съм постигнал за няколко месеца, което е забележително. Значи представям си какво ще стане, като идеш в 12-ти клас, камо ли в университет. Ще стана мутър. Това ще е страшно. Примерно. Детето чудо на 22, 3, 4, 5. И така, кое е следващото парче, което ще чуем? Следващото парче се казва "Позволи ми да знам". Капан се хване, позволи ми да знам. Кажи ми гот на глас, позволи ми да знам. Тук, какво се случва с нас, позволи ми да знам. Кажи ми гот на глас, позволи ми да знам. Тук, какво се случва с нас. Времето спря, как пак стана така,
разсеяни сме се спрели на финала. Водехте с преднина, имах и много лица, но ти успя да се пребори за медала. Напред, а не назад, ще избяма от този кръгова. Позволи да знам, кажи ми го на глас. Позволи ми да знам тук какво се случва с нас. Позволи ми да знам, кажи ми го на глас. Позволи ми да знам тук какво се случва с нас. Дебютната ти песен «Малките неща» е най-въртяната БГ песен за 2014 година. Кажи ми, лесно ли е да продължиш да се доказваш след такъв успех? Това си успех. Ами честно казано, хем е прекрасно, че първото ми парче е постигна такъв успех. Хем аз не съм сигурна дали някой от следващите ми проекти е стигнал до това ниво. Което не мога да разбера аз на какво се дължи. Не знам дали не са толкова силни, или защото съм си дигнала летвата сама за себе си твърде високо, или защото подсъзнателно се опитвам се да е същото парче. Ама всъщност въобще не е така, те всичките са крайно различни едно от друго, ама търся отговора за себе си все още. Така че да, една идея е трудно да се поддържа това ниво. То така или иначе не може всяко следващо парче да ти е хит или много малко хора го умеят това. Надявам се да намеря формулата. Помниш ли казваме, че невъзможно е да сме каквито не сме. По пътя си вървим, докато времето ни държи за ръце. Казвам ми, че невъзможно е да сме каквито не сме. Дори за момент опити като мен. Виж, малките неща, будя се сутрин. Днес ще бъда това, което искам. Което бях в съня, навън излизам. Хората крачат и мълчат. Мисли всеки човек за своя ден и за своя път. Помниш ли, казвам ми, че невъзможно е да сме каквито не сме. По пътя си вървим, докато времето ни държи за ръце. Помниш ли, казвам ми, че невъзможно е да сме каквито не сме. Дори за момент купите като не. Дори казваш, че лудо е това може би, но после тръгвам и не поглеждам назад. Всеки от нас мисли за своя ден и за своя свят. Казвам, че невъзможно е да сме каквито не сме. По пътя си върви, докато времето ни държи за ръце. Казвам, че невъзможно е да сме каквито не сме. Дори за момент убите като мен. Виж малките неща.
Дъските гаснат, за теб не съм пил никога, но мога и да бъда. Телата са горещи, а любовта присъда. Забравила, че съществувам. Само блага дума ми е нужда, за да кажа, че не искам друга. Ще се оступвам, що все още има смешни. Не се обръщай много, твой са за тебе грешни. Ако виждаме бъдещето, тогава за какво ни е то? Но аз мога да те заведа там. Казвам ми, че невъзможно е да сме каквито не сме. По пъти си вървим, докато времето ни държи за ръце. Казвам ми, че невъзможно е да сме каквито не сме. Дори и за момент опитай като мен. Имаш ли някакъв късмет, шанс, като става въпрос за първата ти песен, за този летящ старт? Мислиш ли, че това се дължи на късмет и на някакъв шанс или това си е плод на труд и на талант? Според мен по-малко и от двете, или по-много и от двете, те да знам. Mm-hmm. Със сигурност аз бих казал, че съм късметлика генерално в живота и съм много благодарна за това, защото да, полагам труд и то доста, но бих могла да положи повече, да се казва. Връзва си ми. Това е чудесно. Хубаво да има. Всеки артист трябва да има и малко късмет. Факт. Независимо в каква сфера на изкуството си. Най-малкото, защото не винаги си на 100% вдъхновен. Следващото парче е Нюанси. Нюанси. На измислен свят даваме робо, за пак дължим. Смелостта е страх, когато си един. По земята ходим, за да полетим надалеч, надалеч, но пак тук. Колко ще отнеме дни или години, стига, за да видиш и ти всяка монета е след страни. Колко още време, дни или години, стига, за да видиш очи. Даже слабостите си лъса, мислим, че лъжа е всяка истина. Няма цвят без да има си вода, в реалността на измислен свят. Някои хора мразят любовта, други виждат мрак в бяла светлина. Няма граници в ничия земя, надалеч, надалеч, но пак тук. Yeah.
Ти забиваш много яко на, на живо, на концертните изпълнения. Кое според теб е по-различно на лайв изпълненията и на студийните изпълнения? О, разликата е огромна, определено. На мен лично ми е много по-приятно... Не, всъщност те наистина са различни преживявания. Много ми е приятно да записвам и да съм в студио. И по друг начин ми е много приятно да, да пея на живо. Обаче аз бих казал, че съм групарка определено. Ми е много готино да свира с банда. Особено с такава готина банда, каквато съм си събрала. Много се радвам, че така се стекоха обстоятелствата. И разликата определено е главно в енергията, която на лайв изпълнение се предава директно и се обменя с публиката. Това е един процес, който на мен ще ми е доста трудно да го обясня с думи. Тоест, успокоява ли те това, че виждаш, че веднага хората реагират положително на това, което им даваш в момента? Ами, това не, зарежда не. Ли те поне? Да, обаче то успокоението не идва от там, че примерно ако пусна парчето, чакам за реакция или нещо такова. Ами по-скоро се случва един процес на... Ние си общуваме с публиката на едно по-високо ниво помежду си. Аз им давам нещо, те ми връщат обратно и... Наистина не мога да ти го обясня. Ти знаеш за какво ти говоря, да, обаче ще ми е много трудно да го обясня с думи на зрителя. Жестоко е. Безценно е. В тази връзка, значи ти си на музикалната сцена, освен това си и на театрална сцена. Нали? Освен това си и в телевизията. Какво да очакваме още от теб? Киното може би? Да. Нали, влечете такова нещо. Би ли ти било интересно? Да, супер много. Би ми било много интересно. Бих влязла доста във филма. В пряк и преносен смисъл. Само чакам да дойде момента в живота ми за тази стъпка. Живи още е рано. Пожелавам ти да се случи това. Благодаря. Следващото парче е страхотен клип. На мен лично много ми харесва. Всички наши места. Много стилно, много готино. И самото парче. Нещо да ми кажеш така за него интересно? Ами това парче е може би най-мащабния от моите проекти поне. Защото супер много хора работиха по направата. Най-дългото снимачно време 3 дни. Като за моя видео. Пътуваха хората, за да снимат на морето, около София. И всъщност за първи път работих с Боян Христов, който написа музиката, и с Бойко Штонов, който направи видеото. Съм много щастлива всъщност, че ни се случи това преживяване заедно. Страхотно парче. Благодаря. Срещам те високо, далеч от света. Там сме, за да видим всичко отгоре. Вместо да се крием за други лица, аз гледам в теб, гледаш мен в теб. Аз виждам цялата земя. Чуваш ли ме в теб? Аз виждам хиляди места, защото в този град е все по-трудно да не заспя. Заспя. Ще избягам с теб далеч към всички наши места. Места. На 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 на. На-на-на-на-на-на. Срещам те в дълбоко замръзнали дни. Сякаш сме живели в непрекъсната зима. Откакто те има, снегът се топи. Аз вярвам те, вярвай в мен с теб. Аз вярвам.
чудеса. Чуваш ли ме в теб? Аз виждам хиляди места. Защото в този град е все по-трудно да не заспя. Ще избягам с теб далеч към всички наши места. Защото в този град е все по-трудно да не заспя. Ще избягам, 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 избягам далеч, далеч, далеч. Защото в този град е все по-трудно да не заспя. Ще избягам с теб далеч към всички наши места. Защото в този град е все по-трудно да не заспя. Ще избягам с теб далеч към всички наши места. Защото в този град е все по-трудно да не заспя. Заспя. Искам да знам коя е твоята персонална топ 3 класация за съвременна БГ музика. Три парчета, които ти хрумват веднага. Уау, ти ме заби много. Ми, мога да сетя за повече от 3, но в същото време е трудно да се в момента за 3. Southwick мислят, защото тази банда според мен е много нужна на българската сцена. Супер талантливи, много млади. Предстои да ни изненадат с много различни неща, според мен, точно поради тези две причини, които изборих. И песента е много красива. Нека да чуем. Нека. Хубави места, насам натам да се размотаваме. По-добре, отколкото нищо. Но защо се разминаваме напред-назад? Между тях се е празно. О, аз китам се, мисля те. Търся смисъл. О, е. Търся смисъл. О, дали
защото мисля те, как се забравя слънце през октомври. Нали ти казах, мисля те. Хубави неща, които обичаш. Често си спомням времето, в което пътувахме. Но твърде бързо стигнахме много далеч от това, което искахме. Аз мисля те, търся смисъл. Търся не знам защо, но мисля те, как се забравя слънце през октомври. Нали ти казах, мисля те. Второто парче е Времето за мен си ти на Белослава и Вензи. Защо я избра тази песен? Защото аз съм фен на Белослава от много отдавна. И даже като бях по-малка, много исках да приличам на нея. В някакъв начин. Времето за мен си ти, лети и пита да не би. Изплъзнала се е нощта, пропуснали сме чудеса. Което така сещаш веднага за него. Ох, ами може би Fake Fruits на Джереми. Е, това парче е супер. Защо избра точно Джереми?
защото Джереми са банда, която няма еквивалент тук на нашата географска ширина със сигурност и ми се иска много повече хора да разберат, че те съществуват и каква яка музика правят. Дай Боже. Asking me to go away when all I needed is to stay, and I miss you. Не знам за вас, но на мен лично ми се дотанцува. Много жалко, че сме на финала на BG версия, но ви обещавам, че ще се видим отново. Ако сте пропуснали да ни гледате, можете да го направите в официалният канал на BG версия в YouTube или да следите нашата Facebook страница. Аплодисменти още веднъж за музикантите тази вечер. Богомил Енчев барабани, Евден Димитров бас, Константин Ангелов китара, Божидар Василев, тромбоби, тромбон и контролер. Аплодисменти, разбира се, за страхотните момичета Деси, Бети и Яна от Латида. А сега, дори да закъснявате, останете още малко пред екраните за последното парче напред. Закъснявам, човек! Закъснявам, човек, хвана ме
трафика. Казвай бързо, че батерията пада и напред, и назад. Никакво мърдане, а вече трябва да тръгваме. Закъснявам, човек, хванаме трафика. Казвай бързо, че батерията пада и напред, и назад. Никакво мърдане, търпението е на привършване. Харесва ми да движа така, напук, на всичко на високи обороти. Щастието ми няма общо с това, постоянно да съм под хипноза от банкноти. Поне за ден, извън сценария, печелиш или губиш. Въпрос е да не спираш, дори в режим на авария. С нея се на практика, не на теория. Закъснявам, човек, падаме трафика. Казвай бързо, че батерията пада ни напред, ни назад. Никакво мърдане, а вече трябва да тръгваме. Закъснявам, човек, падаме трафика. Казвай бързо, че батерията пада ни напред, ни назад. Никакво мърдане, търпението е на привършване. Ни напред, ни назад. Ни напред, ни назад. Защо живея днес с вас, изпушен фас, питам пороци. Има ли път, по който да вървя без вас? Ей, пороци! Аз знам, че трябва да бъда по-внимателна с тях. Скъп е грях, пороци, на вашата атака аз не издържах. Природата ми казва спирай, или млада умирай. Трябва да спортувам, знам, щото съм циганин, миганин, деграде. Всички викат, пак си зле и имат право. А колко искам да ми викат браво. А имам смелостта, имам и зависимост. Ако искаш да избягаш, построи си мост. Не искам след себе си да оставям само кости. А тук децата ми да се чувстват вкъщи, а не на гости. Пороци, защо живея днес с вас? Изпушен фас, питам пороци. Има ли път, по който да вървя без вас? Ей, пороци! Аз знам, че трябва да бъда по-внимателна с тях. Къп е грях, пороци, на вашата атака аз не издържах. Музиката в различни версии, в неочаквано добра комбинация с Нескафе 3 в 1.